Добро утро на 15 септември, вторник. Това е вашата дневна прогноза, като днес съм решила да включа всички зодиакални знаци, какво да очаквате и какви са посланията на картите към вас. Като ще изтегля оракулско послание за днешния ден. И това ще бъде да се пречистите и да се възстановите вашите сили. Това е посланието. Да излезете природени, пречистени през днешния ден. И общата карта на деня. Общата карта на деня е десятка мечове. Днес много от хората ще чувстват, че нямате физическата сила. Може би ще се чувствате предадени, изтощени вече от прекалено много работа. А някои така ми се струва, че ще загубят своята работа, ще останат безработни. Или пък от някакви обстоятелства някой ще ви предаде. Така, и започваме с Зодия Овен. Какво да очаквате през днешния 15 септември? Кралицата на жезлите, това сте вие, в вихъра, в центъра на събитията. Много огнена, много жизнена, много енергична, раздаваща от положителната си енергия, така че днес се очертава активен, дори штурден за вас. Хайде да изтегля и едно послание за вас. Овни, да следвате мечтите си. Това е посланието за вас за 15-ти. Телците, какво да очаквате? Телците, ще имате поводи за празнуване, за събиране с приятели или пък... Така ще ви е много леко и празнично на душата, но определено тук ще има някакво празненство, повод да се съберете с приятели или пък любим човек. И посланието е молитви и желания. Днес е много подходящ деня да отправите своите молитви и своите желания, защото може би ще се сбъднат. Близнаците обаче страхувате се, притеснявате се, има нещо, което ви тревожи и не ви оставя да спите. Някакви мрачни мисли са надвиснали над вас. Възможно е наскоро да сте останали без работа или да не се чувствате физически добре, но ето вижте как... Следват картите на послание за вас, близнаци, да медитирате за креативност. Днес бъдете креативни и се отдайте на творческа работа. Раците днес трябва да вземат много важно решение, да бъдете хладнокръвни, логични и да се позовавате на мъдростта си. Възможно е това да е друг човек, естествено, който е много важен за вас, но като цяло днес трябва да вземете много-много мъдро и логично решение да се отделите и и сега посланието, което е да се насладите. Радост и наслада се падна за вас, да се радвате като малки деца. Лъвовете днес ще получат някакво романтично предложение за среща, любовно обяснение. Вижте го този рицар, как стои и ви чака с букет рози. Възможно да получите любовно съобщение, обаждане или просто някой ще ви покани на среща, на романтична среща. Много ще ви е така романтично, бих казала, да. Посланието за лъвовете...
Да се възстановите. Да възстановите силите си. Да се излекувате. Девите, обърнатия, но хайде, искам да е в права позиция тук. Учелника, това си е вашата карта, така че през днешния ден ще се чувствате самотни или пък вие нарочно ще търсите усамотението, някак си ще сте в очите на околните като странници, но тук ми се струва доста самотен ден, така ще се чувствате. Ще търсите усамотението. Посланието за вас е страст. Да се отдадете на страстта. Везните са така доста нестабилни днес. Разчитате на късмета, разчитате на външни обстоятелства. Много променлив ден, нестабилен. Възможно е да разчитате така на някаква си фалшива уж стабилност, на която основите и хич не са здрави. Внимавайте да не паднете, защото колелото е доста променлива карта. Днеска си на върха, утре си долу. Посланието е жътва. Сезон на жътва, така че при някой е възможно да получите много висока сума. Най-накрая да пожърнете някакви успехи през деня. Скорпионите, това е вашата карта. Силен, трансформиращ ден, с много страсти, с много емоции. Ще го усетите този ден. Наистина, като може би ще бъдете доста крайни в вашето настроение, в вашите емоции. Ще се почувствате, че сте готови за едно ново начало, пречистващо ново начало. Посланието за вас, Скорпиони, е да се свържете с Гая, с майката Земя. Да усетите целебната и сила. Стрелците обаче ще се почувствате разочаровани през днешния ден. Възможно е да ви се наложи да напуснете място или човек, при когото ви е било много хубаво. Но да тръгнете по нов път, да търсите щастието на друго място. Днес има напускане и загърбване на чувства. И излезе да приемете нещата такива, каквито са. Козирозите сте в своята си енергия на рицаря на пентаклите. Днес ще се трудите, днес е ден за работа, за финансови дивиденти, за да бъдете постоянни, упорити, трудолюбиви и резултатите сами ще ви последват. Просперитет, ето, аз ви казах, просперитет ви чака през днешния ден. Днес наистина ще се чувствате в свои води, козирози, много хубава енергия. Да видим какво да очакваме ние, водолеите, днес. Шестица пентакли. Подаръци. Възможно някой така да ни подари нещо изненадващо, но от някъде, вижте, идват някакви пари, дребна сума пари, но пък има тук баланс между даване и получаване. Вижте как се спускат отдолу паричките и отдолу ръката, която приема. Така че тук ще имаме от някъде, може би изненадващо, ще дойдат някакви пари или пък подаръци, но имаме баланс. Така че тук днес ще се чувстваме доста балансирани в областта на материалното. Посланието е сълзи от радост и тъга. Така че днес ще бъде доста странен ден. Хем ще имаме поводи за радост, но хем и за тъга. И накрая завършваме с рибките. Рибките сте
Ще продължите напред, вижте шестица мечове. Някои от вас се преместват, ще пътувате, ще загърбите някакъв тежък период за вас. Искате да си починете. Възможно някои от рибите буквално днес да се отдадат на почивка, на релакс. И посланието е Слънце и звезди. Възможно някои от вас от рибите да се насочат към изучаване на астрология, да си гледате транзитите, аспектите. По-скоро погледът ви е насочен към външното, към духовното. Това е посланието за всички вас. Пожелавам ви прекрасен ден и ще се видим съвсем скоро в следващите прогнози, които ще изготвя за вас.